Здравейте, казвам се Никол и съм на 20 години. Уча философия в Софийския университет. Обичам да ходя на планина, обичам да карам сноуборд, обичам да танцувам, да пея, да рисувам, обичам да чета и обичам децата, защото виждам в тях съвсем неподправената природа, която има всеки вътре в нас. Вярвам, че за да бъдат те щастливи, трябва да ги обграждаме с любов и грижа и внимание и уважение, които съм готова да дам. С радост ще го направя. В същото време имат нужда от свобода, така че да се изразяват и да откриват себе си, да експериментират и в същото време някакво насочване, за да се развиват в хубава посока. Ще се радвам да помогна за това.